Здравейте отново на всички фенове на нумизматиката. Напоследък си имам доста така лични проблеми и не знам кога ще имам възможност да правя клипове. Тук наскоро качих едно клипче под формата на снимки на именно тези два динара Сърбия от 1912 година. Реших този път да снимам на тъмна светлина, само на светкавицата от телефона. Доколкото ми стана ясно, тези монети са били с 800 000 тираж, но много трудно излизат с обяви в качество. На живо има доста приличен гланц, не е като на видеото. Както и да е. Сребърна монетка, какво да кажа, сръбска, на повече от 100 години. По принцип не събирам чужди монети, но тази така ме привлече. Взех я на изгодна цена, поне за мен. И така реших да я взема. Даже и за грейд става, според мен, сега каква оценка би хванала, не знам, но ето и така се вижда гланца до някъде. На зъбен гурт, както виждате, няма никакви ударчета по гурта. Не циркулира, или ако нещо е прехвърлена, е била много малко. Според мен. Който желае да получава известие, когато качам ново видео, може да ме последва. Това е от мен за сега. Бъдете живи и здрави и така. Чао за сега.